Здравейте, аз съм на Борисова. Днес ще видите какво си купих от Back to School шопингът. Имам наистина много неща и ще започна с тези, които са отворени, които нямаха някакво найлонче, в което да са запечатани, и ще завършим с тези, които са запечатани. Започваме. Взех си ето тази папка и още една. Взех си гланцево блокче. Ще гледам да не говоря прекалено много. Имам ето такива бои, които имах и миналата година. Тях все още няма да ги отварям. Ето това малко тефтерче Skills the Day, което означава изтискай деня. И сега вече започваме с нещата, които трябва да се отворят. Ето това лепило, не че трябва да се отвори, просто трябва да му махна етикета. Или пък не. Така. Продължаваме с тези четки, които няма смисъл да ги отварям, тъй като ще се състезат в това пакетче. Така, химикалка. Еха. Добре. Продължаваме с линия 20 см, тъй като имам 10, имам 20, имам 30, но нямам с 20 см. Опа. Ами, не знам как се случи. Чисто нова линия. Перген. Оп. Много се извинявам за това, просто доста трудно си закрепям телефона. Пергел. И който не трябва да му се гледа цената. Ма е по-добре първо да отворим ножицата. Чисто нова. Оп. Тъй като втория срок ще имаме геометрия, си взех нов пергел и нова линия. Абе. Значи искам да съдя този, който е правил опаковките. Мисля, че е доста добър. Гумичка. Имам наистина много гумички вкъщи, но трябва да вземем още. Че не са ни доста. А между другото, ето по този начин пише маркерът. Помогнах си с ножицата, понеже просто не ми се получаваше. Добре. Значи вкъщи имам две палитри, но отново трябва да си взема нова. Имам абсолютно същите. Но ето, имам още една, трета. Ще използвам оливи, които са дебели, и за това трябваше да си взема и нова гумичка в майка. Нова острилка.
като цяло. Искам само да ви кажа, че стават съвсем малко неща. Има две неща, които са доста готини. Така че изчакайте да ги видите. Маркери! Тези маркери, честно казвам, не са ми точно за училище, но отново се включват в Back to School Shopping, тъй като добре. Мисля, че ще пиша като фломастри малко. Да. Имаме 4 цвята. Перфектно. Така. Едно само залепващо чиксо. Тъй като моето почти свърша. Така да си взема ново. Ето. Така. Това е предпоследното нещо, защото другите две неща са много яки. Така че изчакайте се да ги видите. Взех се абсолютно същата чашка като миналата година. Просто е наистина много удобна, тъй като тук отгоре има едно отворче, което са го запечатали като за животни. Добре. Има две разделения. Да. И сега дойде моментът за двете най-готини неща. Започваме с първото. Ето този несър, който е доста як цвят. Другото е просто уникално. Малко мила хора. До сега не съм ги отваряла. Мога да си направя нещо с това. Ами, несерът е доста просторен и определено ще има място за много неща. Така че е супер. И другият несер, който е просто уникален, е ето този. Той е с звездия. Ето, има мечка, катерица имаше, ето. Така че нека го отворим. Ако намерят къде се отваря, да. Окей. О, майко, мила хора. Погледнете колко е готин. Между другото на камерата не се вижда, цветовете не се виждат толкова ярко. Обаче самият несър е просто уникален. Отново, разбира се. Този е доста мек. Просто е изключително мек. Което може да ми изиграе малка шега. Но пък това означава, че ще може да побере наистина много неща и то без проблем. Погледнете колко лесно се мачка. И като цяло аз съм доста доволна от абсолютно всичко. Погледнете. Но най-много се кефя на серията, основно на този. Надявам се видеото да ви е харесало. Надявам се вие, че вече сте готови с Back to School Shopping. Аз съм готова, както виждате. Купих си тетрадки, много различни и красиви видове. Така че, ако видеото ви е харесало, веднага го лайквате, последвате ме и чао от мен!